Днес ще пробваме шоколади с Божидара, която тук ми брои секундите на дишане и на начало на видеото. Ма разбирате ли, че тя седи, започва видеото и 2 секунди седи и диша преди По принцип, вероятно сте пробвали мамините ядки. Аз поне съм, както и мамините шоколади. Но сега ще пробваме техният дубайски шоколад. Мисля, че са ми изпратили. И не знам какво. Да почнем с шоколада. Що с него? Ами защото обичам шоколад. Дубайски ли е или е с пишмание? Обърни отзад. Маминото шоколадче. Дубайски шоколад с баклава, йогурт и шампур. Не се ли пише шам? Не знам, сигурно се пише така. Баклава, йогурт и шамфастък. Вижте колко симпатично изглежда с дубайските блокчета. Брой секундите, кога ще го отворя. Момент. Леко... Го струши Божидарка. Не съм го струшила, аз беше струшен. Може би при транспорт. Не съм много внимателни към доставките. Екон. Беше екон. Накараме аз да видим. Не, това беше Спиди. Ти взе пижамите от Екон. Хора, това изглежда много добре. Ма изкарай го. Ето как изглежда. Има буковичка. Няма го пробвам. Има шамфастък. Има Пада всичко. йогурт. Яш. Пада. Да, иначе ще се направим, че не ви прочетохме вече какво има. Колко секунди ще дъвчиш и дишаш? Най-вкусният шоколад, който съм яла от този тип. Направо мисля, че преоткрих вариантите на дубайски шоколад. Дара, не съм сигурна, че го хареса. Но ще остава малко на Стойнев. Така, аз минавам към възрастта, тя да се яде шоколада. Моето предвидливо. Човек, който не е свен. Значи аз не обичам сладко, само пробвам. Но... Какво е? Макадамия. Това не знам какво е много хубаво. Макадамия. Моето любимо бадеми. Да пробваме любимото ми част бадемите. По принцип този микс го продават в нашето училище. И на мен ми е любим, защото аз много обичам макадамия. Има ни бразилски орехи или нещо от сорта. Те бяха. Това кашу. Кашу. Така че, поръчайте си от хората. Според мен шоколада е направо невероятен. Аз в момента бях пробвала шпишмание, бях пробвала класически дубайски, а този реално е с баклава, освен с шамфастък и останало. Аз малко го размазах. Но масата. Сега ще изчиста масата и ще оставя малко на Стойна, защото Дара няма да го яде. И така, препоръчвам го. Искам бадеми още. А Дара продължава с ядките, които също са топ. Това си има вкус на истински шоколад. Има ли микс само с бадеми? Да. Той няма да е микс обаче. Аз не знаех, че мамините ядки правят шоколад. Обаче, поздравления. Много сте добри.